Да дай въпроси, аз ще отговоря. Добре, направихте една тренировка тук на помощното игрище на Стадион Госта. За тази седмица това не първа тренировка за стопка. Естествено, тя не трябва да ме оправда. Аз мисля, че сме подготвени добре. Излизаме утре, дано времето да е добре. Терена мисля, ще бъде в добро състояние. Да играем един матч с един от най-добрите отбори в групата. Най-добрата организация, аз го казах, с може би един от най-добрите треньори въобще. Така че аз мисля, че утре само може да стане един празник. И естествено Банско идва с нагласата да вземе 3 точки. Вие сте един от малкото отбори в групата, които имате победа над Монтана. Ами, да ви кажа честно, ние сме отбор, който може да бием всеки. Но въпросът е, че трябва да го превърнем в постоянство. За нас не е важно срещу кой отбор излизаме, за нас е важно винаги да искаме и остава само да можем и да го покажем на терена, ние да бъдем водещи отбор. Красимир Илиев играе при вас. Той беше в Монтана през първия полусезон. Да, това е футболист, който така има креативни качества. Доволен сме, що ме при нас. Значи заслужава. Още нямате мач от първенството? Това също е един от проблемите, които му съпътстват на този етап, но пак казвам, не трябва да служи за оправдание. Да, може би игровия ритъм е малко назад. Де факто се получава, че последния матч, който сме изиграли, беше в Турция. Точно един месец ще стане утре, без един ден. Но крайна сметка, първенството е започнало. Това, че ние не сме изиграли матч, не е по вина на Банско. Това е по вина на времето последния матч и това, което се случи с Спартак Варна. Проблеми има ли във вашия отбор? В нашия отбор няма проблем. В нашия отбор има една звезда и това е отбор. Така че всичко работи в тази сфера. Контузени футболисти? Не, няма. Бербо, помага ли? На отбора или на нас? И на отбора, и на нас. Не, тя, нали сме си приятели, но едното няма нищо общо с другото. Естествено, че той се интересува живо какво става с нас, с нашата работа, чуваме се постоянно, така че ако той помага на Банско, това означава, че и ние треньорите помагаме на Монако. Казваш, помагате на Монако, чувате се всеки ден с Бербатов. Ще се завърне ли според тебе в национално две, ще успее ли Ивайло Петев да го убеди? Не коментирам тази тема. Не е моя работа. Добре, успех ти пожелавам. Благодаря.